Двама граждани на Бангладеш, които живеят в България повече от 10 години, са заподозрените за организирането на канал за трафик на нелегални мигранти през летище София към страните от Европейския съюз. Схемата е работила със знанието и помощта на български служители на гранична полиция, а таксата, която са заплащали нелегалните мигранти, е общо 10 000 евро. Организаторите, двама чужди граждани, са набирали, така да се израза, клиенти, лица, които трябва да бъдат преведени и вкарани в Европейския съюз. Изпращали са техните снимки на граничните полицаи. От граничните полицаи е получавана информация с кой полет да пристигнат тези чужди граждани, в колко часа, на кое гише да минат и при кой граничен полицай да минат на аерогара София. С неистински документи много често цената за вход и изход е съответно за всеки вход и за всеки изход по 5000 евро на човек. При акция на летище София са задържани общо 6 души. Разследването по случая продължава, като се очаква да има обвинения. До момента задържани са 6 души, от които двама са гранични полицаи. Останалите двама са организатори на канала, чужди граждани, които общо взето пребивават от нас, мисля, че около 10, а може би и повече от 10 години. Останалите двама са лица, които всъщност са се възползвали от този канал. От дирекция вътрешна сигурност към Министерството на вътрешните работи предвиждат промяна в правилата за обработка на документите на пътниците, които преминават през летище София. Всичко, което постъпва като информация, се анализира заедно с колегите от гранична полиция и ще се предприемат много бързи мерки за промяна, ако трябва, в правилата на обработка на такъв тип лица, които пристигат България, които тръгват. Фалшивите документи, с които нелегалните мигранти са преминавали през България, са били изготвени както в страната, така и в чужбина. Разследването по случая започва след сигнал на ДАНС, постъпил през месец април 2017 година, но се предполага, че каналът за трафик на мигранти е работил доста повече време. Според службите за сигурност, случаят е прецедент и представлява сериозна опасност както за националната сигурност, така и за сигурността на Европа.